След повече от 10 години ползване на къшани и 4 години живот в Корея, мисля, че на този етап мога да скарам сертификат или нещо такова. Следок успях да пробвам доста къшани. Заради това искам да споделя с вас, според мен, кой за каква кожа е подходящ. Ако ти трябва високо покривен фондютен с сатенен завършек, тогава червеният на Тиртир е най-подходящ за теб. Ако си с акнетична кожа, използвай зеления къшан на Alicia. Завършекът на този фондютен е сатенен или сериват. Например, в момента аз съм с него. Също така, ако искаш да постигнеш този глас скин, това е фондютена за теб. Ако си с мазна кожа, тогава избери техния Skin Cushion. Този фондютен е с матов завършек, така че ще запази лицето ти матово и без омазяване през целия ден. Също така и е доста покривен. Но пък ако не ти трябва много покривен фондютен, тогава избери Moisture Cushion на Миша. Той е също така подходящ и за зряла кожа. Ако те първа започваш с корейските фондютени, избери този, тъй като неговата цена е доста достъпна. Интересно ми е да чуя дали сте ползвали някой от тези къшани и какво е вашето впечатление.